Здравейте! За тези от вас, които са пропуснали днескашния ден, първо искам да направите следните стъпки. Това видео е предназначено за 8 Г клас и специално за тези, които все още нямат регистрация на уебсайта школа.bg. В Google набираме следното нещо. школа.bg. Съответно се зарежда тази страница. Натискаме бутона вход. Бутона вход ни отвежда до следващата страница, на която ако нямаме регистрация, трябва да се регистрираме. Регистрацията, тези, които нямат, но имат Facebook, може да стане последния начин. Следете курсора на мишката. Това е бутона за влизане в школа, Facebook. Натискате този бутон, като вие трябва да сте си във Facebook профилите. Тогава натискате школа. Ще ви пита няколко въпроса, дали сте ученик, на колко години сте и едва след това ще ви позволи да влезете вътре в системата. За тези, които нямат Facebook, избирате следния бутон. Бутона регистрация. След като сте избрали бутона регистрация, попълвате телефонен номер. На този телефонен номер ще получите 6-цифрен код, който трябва да използвате на следващата стъпка. Като кодът е валиден 60 минути. Направете си ясната сметка. Когато получите кода, веднага трябва да го въведете. Значи, примерно, въвеждам телефонен номер. Давам напред. И тук след малко ще получа SMS с 6-цифрен код. Ето, получих 6-цифрен код, чухте звука, който трябва да въведа ето тук. Когато го въведа, отново школа ме пита за няколко въпроса, на които трябва да отговоря. Ако съм ученик, посочвам, че съм ученик, на колко години съм, имената си. Така, предполагам, че сме ги свършили тези неща. Следващата стъпка, която предприемам, регистрирал съм се, трябва да влезна в школа. Пак по същия начин. Вход. Школа ме отвежда до следната страница. Сега това е страницата за учителите. Но при вас ще излезе информация за това колко отсъствия имате, какви оценки имате, колко ви е средния успех. Това, което ви интересува от тук нататък, следващите 2-3 седмици, е да отидете ето на тази секция. Учебни материали. Натискате учебни материали. Натискате всички материали. И проверявате какво учителите от ПГТО Добри Желязков са добавили през настоящия ден. Ако не можете да направите регистрацията, макар че тя е изключително лесна, както видяхте, тези от вас, които имат Facebook, искам да следите групата, Facebook групата, защото ако учителя не може да добави днеска материал в тая група, то той ще го публикува в Facebook групата на класа на 8 Г клас. Искам да ги следите всеки ден тези неща и да сте от 8 до 12 часа, минимум до 12 часа пред екраните. Утре ви очаквам в 8.